когато се увиват, е желателно да се разпъва доста. Да не ви се свиди, да, да се мислите, че много ще го стегнете. Аз най-отгоре, да, винаги го дължам. Тези ги поръчвате някъде. Самото вързване, говоря, е желателно да е добре разтегната, за да притисне добре калемчето към дървото. Да, не, добро притисване с увиване. Защо? Аз видях, че ти не остави като джобче, не го отрязвам. Аз като джобче въобще. Ще покажа пак да погледнеш. Ай, покажи, покажи, защото не видях. Ти си стой, дай, тук горе, където да се опише. Направи още един, че аз. Да, то виж, ако искаш малко по-нависоко направи. Ето режем така. И после режем така. Но задължително хващате дървесина, не знам дали обърнахте внимание. Задължително изрязвате и дървесина, не само кората да чоплете. Нали разбрахте за този чип? А тук с малко дървесина. Задължително с малко дървесина. Ето показваме. Нали кората и дървесинка си има. Ето. Да. Това същото го режем от там, нали без попка? Да, да. Което е пак, да видим къде падна. Я го видим, Дани. Ето правим друго, което пак е ето кора и дървесина. Да, да, двете. И на негово място слагаме... Първо правиш напречен разрез или направо го късаш това като... Ми не, първо... Ето още един ще направим. Първо правим така и после така. Едно мъничко и едно голямо. С движение на ножката. Това ръката свиква с чия на времето. Може да бъде чудесно. Може да бъде чудесно. Кой ти е маточ? Аз. Браво, трябва да е маточ. Ето, слагаме така. И както тя каза, ако стърчи, може да го намалим малко, за да си е в отреза. Да, да. Това с течение на практиката трябва да се случва. А две на едно не е добре, нали? Нищо не преча. Само питам. Не, не, нищо не преча. При желание може по 4-5. Така ли? Да. Аха. Добре. Има ли значение на север, на юг? Желателно е да е на север обърнато, после като духа вятъра да не ги очаква. Защото го направиш на обратно. Да не се обръщат. Да. Аз обаче ги слагам където. Където падне? Не е проблем. Защото това е населено място. Вятъра от къде ви идва? От север ли ви идва? От север идва, да. Къде е планината. И практически като духа, тя път като се обляга на стъпо. Точно, да. Имат ли някакво име тези? Другата ножка трябва да се наточи стабилно, е доста затъпена. Имат ли име тези? Принципно, как се наричат тези неща? Ленти за облагородяване. Лента за... Да, да. То като напишеш ленти за присаждане... Естествено са две дължини, нали, като поръчваш те да питат как искаш по-къси или по-дълги. За тези дебелини по-къси са напълно достатъчни. Да. Дългите идват много дълги и са много тръзи. Айде, кой ще почва да слага калеми, после мога да извадите дръвчето, ако искате. Може да пробваме. Айде, скачаме пред. Така, дамите, смело да дадеш път на възе. Ще я направим и сега ще я взимаш. Хареса ми първо пръската, не ти казваш, че със. Първо подложката е желателно да се отрежеш. На тази ли продължаваме да пробваме? Има направени, където ти хареса. Само завърши пъкталта, защото се съпа ножката. Преди да почнеш. Кое е нелитро? Ага. С парцалчето с теблото, да. А, извиня, от север ли кажеш слаче? Кое да. Да. При нас това го спазваме с тихни, защото трябва да ги се бъде. От посоката... На вятъра. Да, на вятъра. Трябва да се върши. От към север, тук? Да. Ето тук, окей ли? Само дай наклон на нож, тук е така. Надолу, да. Лекичко. Да направиш езичко, реално. Леко, да направиш джобче. Така? Леки. И косло от тук, добре ли? Да, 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 да. От, е, изложихме се. Така добре ли? Вече няма да стане. Само пак може ли да ти казвам? Да, разбира се. Гледай, нали? Да, гледам. Аз от ден не видях много хубаво, честно казвам. Разбрах. Гледай движението на нощчето. Да, да, да. Каза малко да гасинка остане, макана. Трябва да движиш нощчето. Така, стационарно. Си ясно, разбрах. И трябва да се отпускаш ръката. Еми, да. И първото и второто захапа дървесината. Да. Ако ще кажа, жените стават ли за... Сега ще видим какво става. А тук беше наобратно, нали така? Първо долу пак, да, само не мая ножката. Обратно, не, не, така. Дай на едно малко по-дебело да покажа пак, ако искаш. Добре, да. Отдолу под топката, под е това издаденото или леко върху него. Пак с движение на ножката. Да. И после пак с движение режеш. Разбрах. Аз винаги горе почвам. Държи го това, ако аз листи. И внимавай да не се порежеш. Малко по-дълци. Падел тук? Да, перфектно. Така стана ли това още малко дълго? Стана, само че пак да кажа, да, движи ножката.
да не изпуснеш. Да, да глиша. Да, това е добре. Слагаш го в джобчето. Закрепи се. Ето така, нали? Малко по-към една страна. Малко трябва да го... Да, сега че ще малко. Започни да гласиш на място. Защото го изпусна. Тук ще ложиш сега. Моля? Чакай сега, че ще се умотахме пейзажа. Отдолу хвани парко, отдолу. И така, като книгата, нали, самия метод така трябва да е, кората да остане отстрани свободна. А така се гледам да го направя, не по едната страна.